Кое е вашето лично постижение, с което най-много се гордеете? Познавате ли технологията на интернет на нещата? Той първоначално е разработен в Япония, в нашата лаборатория преди около 40 години. Днес интернетът на нещата е много популярен по целия свят. Но всичко започна от нашата лаборатория. Много се гордея с това. Интернет на нещата е когато всяко нещо комуникира с друго. Можем ли с него и с изкуствения интелект да научим кое човешко качество не може да бъде имитирано от машината? Разширяването на човешките възможности е много важно за този вид технологии. В близко бъдеще интернетът на нещата ще се превърне в интернет на изкуствения интелект. Всичко ще има изкуствен интелект, както всичко си има Бог, като японския Бог. Най-важното обаче е как да направим хората щастливи и благополучни. Значи машините не могат да бъдат щастливи, но хората могат. Машината е само инструмент и за това ни трябва въображение. Всеки път, когато поискаме да бъдем щастливи, да се запитаме какво да направим, за да го постигнем. Теодор Неков е един от най-известните ни егзитолози. Добър вечер. Добър вечер. Това правят всички изследователи на древността, защото древността не е само някакъв останал релик назад във времето. Нашия опит да разберем древността е преди всичко опит да разберем себе си и да разберем бъдещето. Затова изследването на всяка една древност, включително на древноегипетската, е духовно богатство, което съвременното общество, колкото да е технологизирано, колкото да гледа напред в изкуствения интелект и в новите технологии, не трябва да забравя откъде е тръгнало и как е разсъждавало. Аз ще ви дам един съвсем различен пример, за който се сетих, докато слушах думите на японския професор. Съответстващ пак на тази традиционна култура, свързана с усещането на заобикалящата ни среда, където човек и природа продължава да бъдат в друго взаимодействие. Един прерия индианец, например, преди стотици години, ако убие бизон в прерията, за да нахрани семейството си, първото, което прави е да завържа турбичка до тюм, да запали лула и да се обърне с молитва към духа на бизона, благодарейки му за това, че е получил дар и с това месо ще може да изхрани своето семейство. Но обикновено завършва такава молитва с думите, че утре той и неговото семейство ще умрат и ще нахранят тревата, от която бъдещите стада бизони ще пасат. Тоест, един такъв поглед, в който човек разбира много по-цялостно своето място в света.